Здравейте хора, аз се казвам Дани и днеска ще правим клип. Така, сега се намирам в магазина, вижте как се изглежда. Сега вижте, тук сме в град Сливен. Тук сме в град Сливен пред Маркет, тук продаваме чантички, вижте несочица. Ето го тук струва 5 евро и яйчицата. Ето ги цветята, където са в кошници. Те са много цвета. Ето вижте чантички, тук са цветята. Ето го, казва се ръчно, изработено от Annie's Bags. И ще е тук до Великден. И край. Абонирайте се за канала и лайкирайте видеото. Чао!